европейска страна, но нещо не я виждаме. Тук не знам. Ето! Там отвън има едно излязло. Ано. Гъчи. Гъчи. Не го пипи. А те още няма друга, или? Гъчи. Ето вижте, там има се разхожда две прасенца. Кой ще направим прасетата? На мезета. Яни. Де обаче може да се ръби? Ето там има къде се къпат. Вижте там отвънка двете прасенца. Виетнамски прасета. Ето има и два виетнамски прасета излели от... Две прасета. Тех вече можем да ги галим поне. Не са. Не! Ето ги. Вижте. Не, да не ги подгоните! Айде, гъчи. Бременна ли? Може? Не, това дребно е малко. Искам да ги покажа. Хора, сега спрете видеото и напишете в коментарите кое ви е любимото животно. Не е задължително да бъде в зоопарк, а по света. На мен любимото ми животно е синя кит. А на вас? Няма да вие да не дразните животи. Искате ли да се махнете от клетката всички? Не давайте храна. Не давайте, моля ви, не давайте на мама животните. Искам да ги галя. Вижте как ще ядат. Напишете името. Напишете имена за тези две маймунки. Ето я, вижте как се яде. Маймуне! Маймуне! Дай малко листо и аз да си похапна. Дай малко листо и аз да си похапна. Хари, ние помолихме ли без ли гъвщини? Паун съм виждала, имам паун. Аз тук. Има една и той си застава и даже и заснима. А така написи майга. О! Ела, доближи се. Айде, вече си готова за снимка. Айде, вижте. Тръка перата. Имало и лъвове. О, лъвове, хора! Хора, има и еноти. Еноти има. Виждате ли го? Аз тим при енотите. Къде са? Ама там има еноти и такова нещо. Еноти ли са, какво са? Вики, застанеш ли? Айде, моля. Отивам да ги видя от другата страна само че. Бързо! То се прибрава в къщичката си, ето там. Какво казах си, че има? Мече! Ао! Обикновен пълн. Но там какво има? Там горе се чеш. Да. Ей, там горе, виждаш ли го? Виж къде е Да, да го носи мече. Не бе, да го носи мече.
Ето го. Дългоносно мече. Пишете име за него. Много сладко. Хора, има лъвове. Нямам търпение за лъвовете, хора. Вижте бе, той е застанал за снимка. Чакайте да си го снимам. Готово. Ади-да-ди-да-ди-де. Ади-да-ди-да-ди-де. Аз съм заобиколя преди тази приятинка. Ау! Хайде да си ръката. Аз го калих бе, брат ми. Юна! Дългоносно мече това. Не така бе. Само го слагам. Изсакна го. Да скот, не бе, Соня. Като вече му съм, къде си две сота. Ще няма бат. Чакай. Ей! Абе, оставете го бе. Абе, мога. Айде. И сега насъбваме. След малко отиваме при лъвовете. Добре, страм си. Абе, може да не е страл, сега прочетете. Няма нищо записано тук. Прочетете. Ето бе, пише. О, това е му. Ето бе, това е мута. Ето това са мута. Това се надях. Ето лама. Ги снима как танцуват. Тук няма лама, ама има емута, които се състезават. Ето това са емутата. Лама. Айде, Вижте, това са емута. Ето тия са емутата. И аз това се надявах да видим. Те танцуват. Това. О, Еленче! Майко, какво това? Това пък какво било? Това е тибетски як. Какво? Тибетски як. О, това е як. Почакай. Това малко страушки. Гнусни кадри. Леле, това е малко страушче. Абе, това е пилема. Как ще я пиле? Ето това е як. Надолу. И него няма кой да го подстриже. Хора, много се наближаваме до лъвовете. Айде сега отиваме при лъвовете, т.е. по по-интересните животни. Това е сърна! Аз я погалих! Аз я погалих! Опс, под нами водата няма нищо. Хора, ето ги тигрите. Хора. Двойки лежат. Те са двама, ама другия е... Не се вижда много. Напишете имена. Това са братята. Ето ги. И лъвовете. Единият е по-назад. Абе, единият е женски, другият е мъжки. Другата е мъжка. Те би трябвало да имат дете. Искам да ги снимам, защото он е по-назад и не се вижда нищо. Еми, приближи ги, де. Приближи ги на телефона си, бе, Хади. Да, бе.
Аха, ето го и другия вече се вижда. Моите не се виждат. При мене се виждат. Айде Ето. при лова. Айде, отиваме при лова. При лова, хора. Хора, при лововете, айде. Ето го там горе. Царлов? Не, не може да Царлов? Го Муфаса. Къде е Муфаса? А това Царлов бе. Абе, това нали Царлов е Муфаса? Кочи мачете. Те го наричат Муфаса. Той така се ми руба и направо като ръчало. Виждате, че на другите са много малки клетки, а тия като са много опасни и много големи клетки. Да, много дълги. Едно е като главата ми. Лапата му е като главата. Да, вярно е. А главата му е такава. Абе, аз ще снимам оттам, за да мога да му снимам главата. Направо и си сам. Абе, вижте, той е заспал, малко си отворил дори устата. Гледайте, защото телефона ми е с много камери и снима много и аз, като го мръдна и то отива където си поиска. Ама видяхте ли маймунките какви бяха? Нататък. Добре сега, напишете вашето любимо животно в коментарите. Нали, не само от зоопарка, но само от света. От целия свят, вашето любимо животно. Но като изгледате цялото видео, напишете кое животно ви е най-любимото от сега, където сте го видяли в това видео. Ето го лъва. Лъва. Сви се, бе! Ето тук са клетките му. Абе, единия лъв сигурно е затворен. Има още един лъв, но сигурно е затворен. Вижте. Може? Тук има бодливо свинче. Ето е там катерница! Но не го виждам. Абе, да не видя е в тази дупка. Аре, виж видите, бе. Аз не виждам, бе. Много страх да излезе. Вижте бодлито. Да, бе. Ето го. Бодливо свинче, виждате ли бодливо свинче? Да. Аз се виждам момчета. Къде го видя? Е там вътре. Да. И аз го виждам хора. Ще влезеш, не знам. Еле ги. Ще го дорожи, пи го цвърти, го тръбежиш. Ма искаме ли го сега, за какво го носиш? Хора, една от маймуните се лулее. Да, наистина тя се нулеем. Ти ли му ще да в канал? Чакайте! Ето ги тук. Двамата маймунчовци си играят. Госпожо, вижте! Да, тук си играят двамата маймунчовци. Сърпът. Еле го другия маймунчовец. А пък тук има един голям маймунчовец. Ла.